Здравейте, приятели и зрители на телевизия B1B. Аз съм Ивайло, а вие сте с предаването Stay Fit. Днешната тренировка ще направим отново с гирички. Гиричките, които ще използвам аз от 1 кг. Естествено, може да използвате и по-тежки. Много често хората си мислят, че 1 кг е много малко за една качествена тренировка, но съм сигурен, че ще опровергая доста хора. Тренировката, която ще направим днес, е съчетание между бойните спортове и упражнения от типичният фитнес. Ще съчетаем удари с клекове, напади и подскоци, за да получим една невероятна готина комбинация, която ще ви бъде от голяма полза. Така, започваме лекичко, ще загрея вратлето и цялото тяло, като постепенно ще премина към малко по-динамично изпълнение на упражненията. Ръчичките напред. Ръчичките назад. Десният лакът. Левият. Кръщчето. Кръгови движения в кръщчето. Наклони в страни. Преминаваме към коленцата. Кръгове навътре, след което правим кръгове навън. И останаха само глезенчетата. Първата част на тренировката ни ще бъде малко по-динамична, след което ще направим и малко по-тежички, така да ги нарека, упражнения, с които да завършим подобаващо и да останем много доволни накрая. Така, първото нещо, с което ще започна, са едни ударчета напред. Да вкараме малко кръвчицата в цялото тяло, да се раздвижи. Преминаваме към апперкъти. Както виждате, кръченцата също са в движение. Мога е цялото тяло да работи и към крушенца. Правя същите тези три варианта на ударите, но вече с едно леко клекче, да може да раздвижим и крачетата. Не забравяйте да дишате правилно. Колкото по-правилно дишате, толкова по-лесно ще влезнете в тренировката и ще ви бъде по-приятна и лесна. Преминавам към апперкъти. Тук имам едно леко повиване на тялото. И естествено към крушенца. Достатъчно. Вече ударите преминават в страни. Отново правим първо крушета и след това апперкъти. Преминаваме на крушенца, повиваме тялото и стягаме коремчето. Апперкъти. Достатъчно. Сега ще направим същите тези ударчета с клек и диагонал.
Преминаваме към крушета. И последно, апъркъти. Така, достатъчно. Мисля, че позагряхме почти. Не съвсем, но почти загрели сме. Още мъничко и се впускаме към същинската тренировка. Добавяме едно ударче към подскоците. Напред, горе, напред, горе, горе, горе. И същите тези прави удари вече ги бием в страни. Така, достатъчно. Сега събираме кръченицата. Ще правим 3 подскока в ляво и 3 подскока в дясно. Като ще завършвам с по един удар. Едно, две, три. Прав. Едно, две, три. Преминаваме към крушенце. И естествено апъркът или ударът отдолу. Така, достатъчно. Вече имаме пот по челото. Сигурен знак, че сме вработили. Ще започнем с, пак ви казвам, динамичната част на тренировката. И след което ще преминем към малко по-бавното и тежко изпълнение на някои от упражненията. Така, първото нещо, с което ще започна, е с лявото кръче напред и лявата ръчичка. Ще правя пътеки напред и назад, като динамично ще впускам ляв-прав. Хубаво е да изпълвате ръчичката до край, понеже ударите натоварват бутащите мускули или трицепса и това е много полезно, за да не се ви отпуснете ръчичките после отдолу. Така, започваме. Няма да ви губя времето в много разговори. Преминаваме към същинската тренировка. 3, 2, 1. Айде, машинки, мачкаме. Вървя напред и вървя назад. Ръчичката се изпъва до края. Крачетата също работят. Последна пътичка правим напред. След което започваме със същата ръка да движим в ляво и дясно. Още мъничко. Не забравяйте да дишате правилно. Така, спираме на място. Ръчичката вече е долу и горе. Кръчетата работят постоянно, не спират. Достатъчно. От тук без почивка преминаваме към лявото коляно, като първо движим по същия начин напред, след което движим и назад.
Така ще натоварим крачетата, коремчето, прасците със сигурност ще гръмнат. Така, достатъчно, преминавам в движение на страни. През цялото време подскачам. Оставам в средата и на място работи само кърчето. Достатъчно, преминавам към дясната ръчичка и започвам пътечките напред и назад. Дишайте правилно. През нослето поемам въздух, а през устата издишам. Започваме пътечки в страни. Ръчичката не спира, като бутал. Последно на страни. Заставам в средата и вече бия долу и горе. Надявам се дясното ви краче да е готово, защото започваме с него. Айде, започваме. Правим пътеки напред и назад. Колкото по-динамично го правите, толкова по-добре. Кръчето не трябва да се задържа на земята, а максимално бързо го изстрелвате нагоре. Започваме в страни. Дишам дълбоко, защото започвам да усещам вече умората. И последно заставаме на място и работим. 3, 2, 1. Достатъчно. Активно си почивам. Давам си няколко секунди. И това, с което ще продължа, семен удари с двете ръце и отново ще вървя напред и назад. Ръчичките са изпънати, лактите са долу. Започвам с движение в страни. Най-готиното е, че сега предстои да направим това нещо и с коленцата отново. Така спираме на място, ръцете работят и правим клекове. Ръцете се изпъват до край. Не забравяйте да дишате правилно. Още мъничко. Последен клек и преминаваме директно към двете колена. Тялото е назад, колената напред, вървя напред и връщам назад. Сега тези коленца преминават в прав удар с крак или майгери отново. Вървя напред и ритъм с крачетата. Последна пътечка напред
и назад. Достатъчно. Продължавам с колената. И дишам дълбоко. Още мъничко. Сега, това, което ще направим е и на място да изпъна кръчетата. Сякаш играем казачок. Достатъчно. Почиваме се вече, като направим малко гръбче. Събирам ръчичките долу и отварям нагоре. Събирам ръцете, палците вече са напред и просто редувам. Не забравяйте да стягате гръбчето. Ако ръчичките са ви отпуснати, няма да има никакъв смисъл от упражненията. През цялото време се опитвайте да сте стегнати и да усещате натоварването в мускулите. Двете ръце заедно. И последна част от нашата почивка е ръчичките да дойдат напред. Достатъчно движим. Чисто мокър съм вече. Да са минали едва 15 минутки от началото на тренировката. Дишаме дълбоко още няколко пъти и продължаваме напред с мен, не с Кобрат Пулев. Машинки, поразвижихме, преминаваме към следващите упражнения, малко по-леки, но ще ви намигна, за да разберете колко са леки. Имаме следното упражнение. Ляв напред, десен напред, лява в страни. Едно, две, десен в страни. Едно, две. И за да е максимално приятно това упражнение, вече всеки удар в страни ще го правя с напът надолу. Или ще правим следното. Едно, две, три. Едно, две, три. Оставаме горе и започваме да правим същото упражнение вече с крушенца. Две отпред и повивам в страни. Естествено, трябва да слезем и надолу. Едно, две, три, едно, две, три, едно, две. Достатъчно. Какво ни остава, аперкъти? Два напред, един в страни. Едно, две, три, едно, две, три. Машинки. Нямаме много време за приказки, но пък за пот имаме предостатъчно. Преминаваме и надолу. Последно.
ляв долу. Едно, две, десет. Едно, две. Едно, две. Достатъчно време е за кратка почивка или да развъртим ръчичките напред. Трябва да се подготвим за следващата година, понеже 2020 беше много тежка, така че 2021 ние сме готови за теб. Тренираме с гири, тренираме удари. Каквото и да ни се наложи, ще се справим. Ръцете са отпред, вдигаме коленцата. Упражнението е и за координация на ръце и крака, да не ви прави впечатление, че когато ръцете работят, могат да работят и краката. Така, достатъчно. Дишаме. Следващото упражнение, което ще направим, е следното. Ще бия един десен ниско долу и при изправянето ще бия ляво колянце. Ще го направя на двете страни, след което ще го направя и с прав удар с крак или майгери. Пак ви казвам, не се привързвайте към имената, просто си правете упражненията така, както ви харесват и както се чувствате, че ви натоварват. Бием долу, едно, коляно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, едно. Последно, преминавам директно на десният крак. Дишайте. Последно минавам отново на левия, но вече бия долу и ще хвърлям крачето напред. Айде, готови. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет и последно. Последно, само за да започнем и на другата страна. Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет и последно, десет. Движим, почиваме се активно. Сега, за да отпуснем леко кръчетата, лявото прави крачка назад, крачка напред и вдигам коленцето. Преминаваме в майгери. Отново стана доста хлъзгаво тук при мен. Надявам се да не падна скоро. Започваме с другото краче. Първо коленцата. И преминаваме към правия удар с крак. Последно и си релаксираме лекичко.
слизаме леко надолу. Започвам с прави удари, след което ще направим крошета и при нас ММА-ците, тези удари се казват чукове. Ако гледате фермата, също може да ви свършат работа. Сега да имате тесла и перони. Така, започвам първо с дясната ръка, правя много динамично надолу, като изпъвам цялата ръчичка рязко. Айде, готови, дясната ръчичка, лявата на брадата и работим. Сменяме ръката, лявата започва, дясната е до брадата. И естествено преминаваме в двете ръчички. Хвърляме ръцете рязко надолу. Отново започваме с дясната, вече отстрани. Айде, машинки, не остана. Лявата ръчичка. И двете. Вече изправяме тялото. Дясната ръчичка. Клекнали сме. Лявата ръчичка. И естествено двете. Достатъчно. Ще се възползвам от позицията, в която съм, за да направя нещо отвратително. Отново ще направим прави крошета и апперкъти, но ще останем тук ниско долу. Със сигурност ще ви запаря на крачетата, но трябва да издържим и да направим поне по 6-7 повторения. Така, от мен обилно се тече вода. Ако бях горе, ще да е доглезените. Айде, машинки, ниско долу сме. Докосвам колянцето. Без да се изправям. 7, 8. Спирам. Почивам си, въпреки че е доста гадна така почивката. Сега преминавам на апперкъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отново си почивам. Остават ни крушенца, 8 повторения и се изправяме. Със сигурност страдащи. Айде, готови, крушенца. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ужасно е, гарантирам. Но пък е много полезно. Време да си използвам кавликата и да забърша тази лопичка пред мен. Така, кръченцата много запариха. Няма проблем. Затова все пак тренираме. Сега ще направим една малко по-динамична серийка с правия удар с крак. Като целта е да стигнем до 10 на крак и после отново да върнем от 10 до 1. Ще започнем с един удар на ляв, един на десен. След което 2 на ляв, 2 на десен и така докато стигна 10 и отново се върна на 1. В случай, че ви е трудно да изпъвате крачето, може просто да вдигате колянцето. Малко по-лесно е и съм сигурен, че ще се справите. Така. Започваме от 1 до 10 и от 10 до 1. Все едно броим за нова година.
който изкараш, може да се чисти ти. Айде, готови? Започваме с левия крак. С едно, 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 два, едно, две, едно, две, три, две, три, едно, две, три, четири, едно, две, три, четири, едно, две, три, четири, пет, едно, две, три, четири, пет, едно, две, три, четири, пет, шест, четири, три, две, едно, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, не е лесно, осем, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, ръчичките също работят, четири, пет, шест, седем, осем, девет, на финала сме, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, девет, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, осем, едно, две, три, четири, по-бързо, шест, седем, осем, едно, две, три, четири, да видим кой може, шест, седем, осем, седем, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, едно, две, не остават, четири, пет, шест, седем, шест, две, три, четири, пет, шест, едно, две, три, четири, пет, шест, пет, едно, две, три, четири, пет, едно, две, три, четири, пет, четири, едно, две, три, четири, хвърляй крачето, три, четири, едно, две, три, едно, две, три, едно, две, едно, две, едно, едно. Машинки, не е лесно въобще. Надявам се да го пробвате и да го изкарате. Гаранция, че ще има много добър ефект. Следващия път ще се опитам, не ще се опитам, а ще си напомня да ви кажа колко всъщност ритника сме направили. Не, че не мога и сега, но ако го сметна, ще забравя следващите упражнения. А в случая е по-добре да тренираме, отколкото да смятаме. Така, определено дигнахме доста градуса. Имаме още мъничко. И приключваме, но това мъничко въобще няма да бъде леко. Обещавам ви. Сега, за да изтормозим максимално ръчичките и раменцата, ще направим няколко серии, които аз по принцип правя по една минута. Сега ще направя малко по-кратичко. Ръчичките, крачетата са на една линия, ръцете са напред и просто работят без да спират. И тук е момента да говоря повече, тъй като по самите упражнения го позволяват. Това, което ще направя, е една минута да работя с тези прави удари. За сега са минали около 30 секунди. Вие сте с предаването Stay Fit с мен Ивайло в ефира на телевизия B1B. Надявам се да ви допада и се надявам тази година да имаме доста общи тренировки. Поздрави на Варна и на всички приятели от спортните клубове. И едно още 10 секунди. Ръчичките вървят откъдето тръгват, там се връщат. Така. Както са кръчетата на една линия, левият идва напред. Не спират ръцете, просто левият крак е напред.
хвърляме ръчичките. Като казвам хвърляме, това е жаргонът. Бойните спортове, които означава ръцете да са отпуснати и да вървят напред. Ако стегнем бицепсите, няма да можем да нанесем хубав удар и затова не е хубаво да стягаме. Минаха 30 секунди, остават ми още 30, след което сменяме позицията с още една тежка минутка. Ако някой иска да се натовари още, може да повтори тези упражнения 2 или 3 пъти или просто да спре да движи краката, за да видите колко голяма е разликата, когато правим статично упражнението и когато пружинираме с крачетата. Така, и втората минутка мина, вече заставам с десният крак напред, левият е отзад и на пръсти. Ръчичките вървят напред и се връщат до брадичката. Най-готиното след това кръгче от 3 упражнения е, че имаме 1 минута почивка, която е много готина и със сигурност ще ви допадне. Минаха 30, остават ни още 30. Понеже нямаме достатъчно време, аз лично повтарям тези 3 вариации на прави удари по 6 или по 7 пъти един след друг, за да си, така да го кажа, взривя раменцата. 10 секунди. И вече преминаваме към почивката, която е с ръчички в страни 1 минута и правя леки кръгчета напред. Може да се движите. Ако ви е по-лесно да се почивате така, може да вдигате и коленцата за още по-добра почивка. Общо взето, както ви е удобно, така си почивайте. Важно е ръцете да са в страни. Идват напред ръцете и ги вдигам горе и долу. Имаме още 20 секунди почивка. Започвам да движа ръцете вляво и вдясно. Така 10 секунди ми се струват кошмарни. Може да се опитате да обясните на едно момиче, че една минута закъснение всъщност е много. Само с тренировка дамите могат да разберат момчетата колко са фатални тези минутки, с които те закъсняват. Достатъчно. Преминавам към наклони в страни. И пускам по едно ударче. Достатъчно. Още мъничко имаме. Така, пак вдигам малко динамиката с лявото кръче, като ще правя коленца, но вече няма да пускам удар, няма да стъпвам на земята, а кръчето ще бъде във въздуха. Първо ще започна с десния крак, кракът е отпред, след което ще го преместя отзад и отново няма да стъпвам, като при всяко ритане назад ще стягам дупето, а при всяко вдигане напред се стягам коремчето. Не стъпвайте. Представете си, че сте като не сценари, но все още ви е страх да стъпвате в огъня. Така, кръчето е отпред, десния, и започвам да пружинирам. Все едно си помпя лодката. Така, от тук кръчето вече идва отзад. Изпъвам назад. И отново не стъпвам. Внимавайте, ако правите тренировката вкъщи, защото често се случва да ритнете някой шкаф. Не съм аз виновен след това за последствията. Сменям кръчето. Левия вече е отпред и не стъпва. И минаваме отзад.
Достатъчно. Сега ще направим по две серийки на едната страна и на другата с едно малко по-трудно упражнение. Трудно, но не невъзможно и със сигурност е много приятно. Упражнението е следното. Бия ляв прав горе, след което бия ляв прав долу. Това е леката част, след което ще го затормозим с един скок горе и скок долу. Така ще тренираме експлозивността си и издръжливостта си. Така, започваме. Левия прав е горе, десния е долу. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Броя се до 10, може и до 12, може и до колкото искате. Така, сега идва ред на приятното. Левия горе, скачвам долу. Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. И продължавам с втора серийка. Може да бием вече и крушенце, за да се разнообразим. Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, последно, десет. Ще се справим, нямаме избор. Така, хайде с круше и с скоци. Имам едно горе, две долу. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, последно, десет. Много е лека тренировката и приятна. Стига да не ви се налага да я правите, а само да я гледате. Минали са около 40 минутки. Чисто мокър съм и се чувствам много добре натрениран. А дори не съм свършил още. Така, същото упражнение правим, но вече и на другата страна. Или ще бием десен горе и ляв прав долу. Няма да губя повече време. Директно започвам, за да може по-скоро да свършим и да си почиваме. Така, готови? Айде, мачкаме. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, последно, 10. Вече бия десния горе, изкачвам долу и бия ляв. Десен горе, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет и 10. Направих една грешчица, но няма как. Има една приказка, който много говори, рано или късно казва глупост. В моят случай забравих си единият удар, но не е фатално. Преминаваме на втора серия. Десен горе, ляв долу. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, последно, 10 и директно започвам с скоците, за да не ме тормозят. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, последно, 10. И музичката не май спря.
Но няма нищо. Все пак сме на финала. Може и пък да тръгне. Ще видим. Така, машинки. Понатоварихме се. Бях решил и още няколко по-тежки упражнения да направим, но ще ги оставим за следващата ни тренировка. Ще направя още няколко динамични неща. Слизам долу, правя 3 серии коремче и с това приключваме. Така, нещо, което ще направя отново е за коремчето. Искам да ви кажа, че всяко едно повдигане на крака стяга корема и това си е много сериозна тренировка и за корема. Не си мислете, че корем се прави само и единствено с коремни преси. Напротив, прави се точно с такъв тип динамични тренировки. Така, дясната ръчичка ме хваща за лявата любовна дръжка или love handles и дясното колянце идва до рамото, като трябва да бъде много динамично. Правя 10 повторения така с коляно, 10 повторения като хвърлям крачето, 10 повторения като ги обединявам. Стягайте коремчето при всяко вдигане на крачето. Хайде, започваме. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Тялото е напред. 7, 8, 9. Изпълвам крачето. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И редувам. 1, хвърлям. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Последно. И минавам директно на другата страна, за да не си губя от инерцията. 4, 5, 6, 8, 9, 10, 1, 2, 3. Хвърлям вече кръчето. Девет. Редувам. Едно. Хвърлям. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Така. Достатъчно. Мисля, че дигнахме добре градуса. Няма да ви тормозя с още клекове и скоци. Ще ги оставя за следващата ни тренировка и обещавам да не ги пропусна. Слизам долу, правя малко коремче и с това приключваме за днес. Отново ще си ползвам хавлийката като подложка, на която да се седна и да ми е поне малко по-мекичко. Така. Ще преместя малко техниката в страни, за да не щупим микрофона, тъй като после трябва да крещя, за да се чуваме. Така, така идеално. Това, което ще направя е следното. Ще бия прави ударчета, крачетата са във въздуха. При всеки прав удар, вижте, краката движат в ляво и в дясно. По този начин ще натоварвам още коремчето. Бия прави, краката движат в ляво и в дясно. Преминавам на апперкъти. Малко по-нестандартно и трудно е, но искам при всеки апперкът да вдигате крачетата нагоре. Достатъчно и това, което ни остана, са ударите отстрани или крушетницата. Отново крачетата се движат в ляво и в дясно. Достатъчно. Хвърлям си гирите, прибирам си хавлийката и е време да ви кажа чао. Вие бяхте с телевизия B1B, аз съм Ивайло Георгиев, а това е предаването Stay Fit. Надявам се да ви е харесало, надявам се поне малко да съм ви накарал да се усмихнете и да се тонизирате. Ще се видим скоро. Чао!